Три години изминаха от серията експлозии в базата за утилизация на боеприпаси край пътен възел Петолъчката. Това се случи на 5 юни 2012. Тогава загинаха трима работници, много бяха ранени. Виновни за взрива все още няма. Поредното заседание на районния съд в Ямбол е насрочено за 15 юни. Прокуратурата обвини за експлозията собственика на фирма Берета Трейдинг Десислав Делев и началника на производството Иван Паев. Според обвинението, те не са взели необходимите мерки за сигурност при работа с взривни вещества и са допуснали боеприпасите да бъдат разглобявани, докато по договор е трябвало да бъдат унищожени чрез взривяване. Материалните щети, според обвинителния акт, надхвърлят 62 милиона лева. В най-близкото до мястото на взривовете село Лозанец, където бяха засегнати и над 200 жилищни имота в храма Свети Димитър, на 5 юни ще бъде отслужена панихида за жертвите на експлозията. В Лозенец никога няма да се забрави тая дата. Тая кошмарна дата, мога да кажа, защото жертвите, които дадахме тогава, щетите, които понесаха хората, наистина беше голяма трагедия. Ми как да ви кажа, хората се притесняват. Все още се намират из дворовите бомби по полето. Миналата седмица намерихме на ракета. И не знам до кога ще ги намираме. Винаги хората живеят по стрес,